Здравей и добре дошъл в моя канал. Аз съм Стефани Христова, консултант по грижа за кожата и моята мисия е да помагам на колкото се може повече хора, благодарение на своя опит и знания, които съм натрупала през годините в тази област. Остани до края на видеото, в което ще успееш да научиш какви са невероятните ползи за нашия организъм, ако използваме растението алоe вера. Всъщност, алоето е над 300 вида. Има над 300 вида по света, но само няколко имат така лечебни свойства, като алоe вера или още известното със своето име алоe барбадензис милър. То е с едни от най-силните и лечебни свойства. Има над 200 активни съставки в растението алоe, като 86 от съставките са лечебни. То е от семейство лилиеви, както е и чесънът и лукът. Растението има 20 от 22 аминокиселини и 7 от 8-те незаменими аминокиселини. Защо е важно това? Защото всъщност това изгражда нашите клетки. Това са тухличките на нашия организъм. Те ни хранят. В алоето също така има и 20 минерала и 12 витамина. Всички те хранят нашето тяло, но ако ние, разбира се, успяваме да ги усвоим. Борбата в днешно време е свързана с това, освен да приемаме качествена храна, но също така тя да бъде и добре усвояема от организма ни. Когато консумираме алоe, ние усвояваме 3-4 пъти по-ефективно храната, защото то успява да се свърже с токсините и ги изхвърля. Когато го приемаме на гладно, този начин освобождаваме власинките на червата, благодарение на които ние имаме добра перисталтика. И там всъщност се случва усвояването на всички елементи от храната. Те много често са затлачени с нечистоти и отлагания на храна, и това е една от причините ние да не можем добре да усвоим елементите от храната. Другата причина е, че тъканите ни не са здрави, защото също ни липсва колаген, липсват ни определени витамини също. Алоето стимулира организма ни да произвежда колаген, а на колагена му е необходимо и витамин С. А алоето има също и витамин С. Не само кожата, а всички органи са изградени от съединителна тъкан. И когато има нездрави тъкани, ние не можем да усвояваме елементите от храната, която приемаме. Ето за това е ключово важно да имаме високо ниво на колаген, да са чисти власинките на червата ни, за да усвояваме елементите, и тогава покачването на елементите, които усвояваме от храната, е 3-4 пъти повече. Това се отнася освен за храната, но и при прием на витамини. В алоето има дълговерижни полизахариди. Те са най-ценните в растението, като ацеманан, маноза и доста други. В растението има достатъчно количество ацеманан, но той е доста труден за стабилизиране и всъщност всички сертификати, на които се основават качествените продукти от алоe, се дават заради количеството запазен ацеманан в продукта. Forever може да се похвали, че има най-много такъв. Ацеманана ни помага да тушираме възпалителните процеси в организма ни и да изградим силна имунна система. Това е дълъг верижен полизахарид, който не стимулира, а изгражда имунната система. Помага също и при много сериозни инфекции, например цистит. И наистина това е растение с толкова много голяма лечебна сила, заради този дълговерижен полизахарид всъщност. Растението също има много храносмилателни противовъзпалителни ензими. Всъщност всички, които са необходими на нашия организъм, ги има в растението. И когато го приемаме след храна, и тогава заработва нашата храносмилателна система, то помага работата й, както и работата на панкреаса.
И точно поради тази причина е много подходящо и за хора, които имат каквито и да е храносмилателни проблеми и неразположения. Подуване, киселини, също рефлукс, газове. Когато пиете алое, след храна ще усетите веднага как се успокоява стомаха, ако е раздразнен, а пък с времето и той няма да се раздразни заради приема на алое. Алоето има уникално свойство да бъде адаптоген. Това означава, че когато започнем да приемаме алое, то се фокусира там, където имаме няколко неразположения и започва да ги отстранява. Алоето има свойството да регулира и хормоналния баланс. Има и естествени сапонини, които му дават и антимикробно действие. Но също и помага за това то да се пени. Когато разклатим бутилката алое, започва да се образува пяна. Благодарение на тези естествени сапонини на растението, успяваме да произведем и продуктите ни за лична хигиена, както и са супер ценни за продуктите за бяла козметика. Тъй като алоето има и много добро проникващо действие, преминава през епидермиса на кожата ни и стига чак до дермата. И помага за регенерирането на нашите клетки. И кожата изглежда много по-свежа и сияйна. И млада. Понеже алоето не стимулира, а изгражда имунната система, по този начин успява и да я балансира. Като това го прави много подходящо и за хора с автоимунни заболявания. И така в заключение, когато пием алое, усвояваме повече важни и градивни елементи за нашето тяло, подобрява храносмилането и усвояването на хранителни вещества, подпомага дейността на червата, черен дроб, бъбреци, бял дроб, ендокринна система, защитава кожата ни и много ефективно я подхранва. Има антивирусно, противогъбично и противовъзпалително действие. Ако искаш да разбереш повече за моят личен опит с приема на алое и как успях да помогна на себе си и на моето семейство, изгледай видеята прикачени по-долу или пък ми пиши на лично съобщение във Viber или WhatsApp на номер 0894 06 22 25, за да ти изпратя повече информация. Благодаря, че остана до край. Надявам се това видео да е било полезно за теб и ако е така, ще се радвам да ме подкрепиш, като се абонираш за канала ми. Харесаш видеото или защо не да го изпратиш и на твой близък, на който смяташ, че ще бъде полезно.